Така, сега, чай. Бързо въведение. Много така накъсичко ще е това, ма няма да. Тъй. Дори аз не знам какво правим в момента. Атакуваме. В момента играм с американците срещу там те изпочаи. Да. Срещу новата единица. Това си един маразъм тук. Разпукваме, смисъл не е някакъв стабилен. Така ще гранит лаунчер или някакви ракети да има нещо. Просто нормален чакай. Чакай сега тук. Да спрем да посъберем малко стамина. Така. Оп. Дай това кръче. Дай кръчето, е. Така. Кръчето. Ще даваш кръчето, Сулио. Добре. Ама, брада, къвър ми. Окей. Давам сега. Сега искам другия бряг. Дали? Другия бряг събим с хората, с лошите. Не е да събим... Нали, не да отиваме от грешната страна. Отива за водените. Така, кой е жив, кой е мъртъв. Никой не знама. Се разбере, деца. Това... Да. Това не е наши. Добре. Така. И такива някакви супер късичките спринтове са по-добри отколкото някакви такива по-дълги, защото първо на първото точите ако стане. Ай, лягай бе, брат, майко. Ео, ма, брада, be careful, there is another enemy. Eyo, Joe Biden, there is another enemy, man. Be careful. In the trees. Throw some grenades. Shit. Throw some smokes and grenades. Добре, обаче тук ги опатках двама, трима там колко бяха, не знам. Взимахме някакви хора. О, брат, това няма пак така да се изложи. Чудите ли си? Един път така вече се излага, втори път не. Брат. Добре, това е наш. Ява, само как си към край. Какъв е този пич? Ето, брат, виж го, смисъл малко по-различно. Да, добре. Там ума напряга, брат, като тръгне да запесва, пък по принцип не би трябвало да прави това нещо. В смисъл, компа би трябвало да е сравнително добре. Това сега е съвсем да е въпрос, дали не е само така, ама поне според мен е добре. Това е съвсем да е въпрос. Сега, даймо да ходим да се гледаме с лошите хора. Ей, брат! Откъде ма видя това куче, сега я кажем? Откъде ма видя? Yo boys, can you come and rev me? List Shreka, shit. Yo boys, somebody can come and rev me? Just throw a smoke. Throw a smoke. Somebody. Brother, be careful. Hey man, can you rev me? My brother. Hey. Техният маняк... или това е просто ето...
Не знам. Въпросът е в момента ма ревайва. Не е тук някъде. Може би са минали от тук в момента и поцат нашите така отстрани. Сега ще Сало. Това са калашниците им, брат. Това са им motherfucking калашниците, ама... Не знам дали днеска някакъв печагаш ма ревайвни или няма да е днеска. Аре, брат. Тия 50 човека от нас ще умряха докато ме ревайвниш. Да, си не думнаха танка ли бе, брат? Майко... Брат, ти си отказвам. Така, малко сега тук. Тъй, да, докато са посаферим ще е малко шок положението, ма няма идея. Така, няма брат, аз лично не мога да играя така. Ох, shit. Hey boys, let's go and get our hub back. Let's go to our hub, but let's go into the 3 lines. Just follow me, okay? Let's go this direction. Yo, my brother, from which side you said that they shoot you? Come again? Say again, I didn't hear you. Това чак, че не съм те чул, лек. Тази стамина колко бавно се връща, брат. Оп, аз почна вече пада, виждам, брат. Айде, мъж. Ето сега това там, камък ли е, или камък, кой е, що е. Оп, апач. Мазвяр, нали разбира? Ай. Okay, boys, another one. Let's go and kill some bad guys. Let's go into the trees south. Come on, follow me. Fast. Brother, stand up, list correct or check. I don't know how to pronounce your name. Just stand up and run, man. Yep. Така имаме един гренадиер. Да, райфа мини един снайперист. Чето бомба е това. Hello. Let's go. Така да пуснем това да бъде. Agent Ghost. Кой това е Agent Ghost? Okay, boys, we're getting into the trees. So, be prepared to fight, stack your stamina, and yeah, let's go. Това е там. Нашето танче. Нелсон Мандела. Братли. Up front I think. Няма, братли, това беше. Те там... Просто тук, брат, няма къде да се получи филма и това е. Чак ти тук сега ще ме натърчават след 50 часа, ама... Чух ли си, дори даже няма да отида там. Ще изчакам апач това те да... Трябва да се връща. Те ли да направя? Оп! Братли, не знам. Добре. Те не знам за апачето, ама...
Спавам и тук я чакам. Защото извира сега би трябва сега в момента си мен да почне да се връща. Чай, те къде са? Те сме там. За кацане. Пич, къде отиваш бе? Две връщай се наред. Чакал. Къде там са ви? Като Батмана. Ей, доста е, няма смисъл да идва тук ще дишам мензухарчета, брати, това е. Да се кефя. Абе, звяр. Няма, брато, това пак аз ще да търча половин час. Оп, айде. Его наша, връща се, нали? Да. Значи ще ждерите казва. Мале, брат. Направо, кака трънат един гадни спайкови, направо ти пърка в чарвата. Еу, зиро. Оцеляне обаче, оцеляне. Можеш ли да кафне за? Или няма да ми кажа? Средната ли си сбираш? Бомба. Ей. Айо. Heli, can you drop me near the position? Can you drop me near? What? Come again? Ah shit man, I cannot hear a thing. Oh, okay, say again. Okay, yeah, no worries, but can you drop us near the fast something? Okay. Like the back side of it, the back side. Like the south side. Okay, let's go. Няма да реперваш. Мали, това ще си пилат все 50 души. Като ти казвам, направо ще ми стане. Ма някак чака някой. Така. Да му пичават да експира. Това е много лошо в момента. Много риск. Дай бе, тигър. Джуман 2552. Бах ти звяра, брат. Тъй. Така. Оу, yes. Упси лейзи. Tinky Winky. Ah shit, they are copying it back. Can you drop us there? То пичай от нашите. Ма едва леко потрошен. Яба, брат, ти вярно ли тук ще на... Lower. Маля, брат, аз помислих, че пичаш на дропни наистина близко. Той не изпълна... Брат, бре, сега, ако не е друг, поне съм и експириенс, брат, дето, с хеликоптера, по Акана, да го кажем. Че се тръгна, да. Окей.
Айде газ. Аз към Бургас. Има един медик пред мен и има един гренадиер зад мен. Ще бягам на медика, после ще чекам гренадиера да дойде до мен и двамата ще стръгнем. Има някакъв смисъл. Така... мисля си ясно някакви схеми, ама... Само съм филмирал. Няма да цъкаме. По принцип най-добре, тя са билнати едни мортарчета и отгоре само цуп. Братле, 3 минометки ти отли си. Точно... Баде 4 рунда от гранатометки и няма да остане никой жив. Ще има да се говорят самички. Ео, rifleman. Do you copy? Rifleman. Тук всичко юзи. Кой как тебе? И знаеш ко? Ео, rifleman. F-kit 0612. Enemies at which direction? Enemies where? Okay. Ah, shit. Ма пич. Сега да бъде, ако стана да направя то бавно. Ай. Yep. I see them shooting at me. They almost got me, man. Не. Yeah, boys, let's push a little. Така. Един по-малко от тяхната страна. Просто тук е мъртъв. Ау, мале. Yo, boys, you almost got me. Братле, ео, slap. Throw a grenade at my body. Guys, fast. Throw a fucking grenade. Eyo, dumb fucks. Throw a fucking grenade. Eyo, medic. Matrix, can you come and rev me? But be careful, throw a grenade first. Throw a grenade at my body. And a smoke as well. Can you do that? Throw a grenade and then throw a smoke. Okay. Throw some grenades, boys. They are in the cornfield. Добре, така. Нашия печата се приближава. He makes the run for it. Добре. Ако ма ревайвне мале, ще е добре. Ще е много стабилно, брат. Shit, thank you. Hold up. Throw a smoke. Това пак някъде. Гарнира, бе. Знаеш какво правим сега? Штрак. И ваце яко кампени. Аха, някой е излезнал от тревата, аз съм го гръмнал. Добре, че не толкова, че не го гръмнах.
Нямаше ли кой знае каква загуба, брате, получаваме аз минус човек. Yo, Northway. Do you copy? Do you have a mic, my guy? Навътре те се нахакваш. Ah, shit, man. There are a lot of enemies. Okay, I'm behind you. Yeah, I'm behind you. They're in the cornfield. That is behind us. So we... Ah, shit. We are like a sandwich between them. Така. Ай, това сега ми кажи, че един от наши... Не, ти отли ще го изчакам да дойде да си ма ревайвне. Те в момента ще се предвидят супер бързо, защото са по 3 лайна, врата, и то там е нали такова дефеле. Или... Yo, medic, Matrix, can you come and rev me? Be careful, there is a grenadier watching, I think, because I think that was a grenadier that killed me. Throw some smokes at my body. But boys, they got me. Can you come and rev me? Can you pull my body or somewhat or something? Бацел, ти до тука съм умрял 3 пъти, че отлици. Ява! Хубавото е, че поне имаме... Братли, имаме... Ай... Тя взмаха... Evo boys, throw smokes. Брат, аз не знам откъде на целят. Ей. Сега стана дебел. Защото, брат, тече връщане е много трудно. При това... Evo boys! Маля, брат, виж го, бе. Гофрина направо прелита пред тях, сега ще дропни хората си тука или тука. Няма. Там няма как да се стигне. Тъй. Бомба. Давай. Значи, че сега даже направо още един последен пуш ще направим и това е, брат. Умрем. Не умрем.
Защото, брат, сега имам да ходя 56 км. Чувствам се като някакъв туземец. Нали, разбирай. Сега маняка можеше да ни лупне Рали Пойнт. Ходим да се кефим. И да ходим да се кефим. Братли, то ако няма ми се преспия, той вече колко стана? 11 почти. Обаче забелязах, че този път минава по малко по-различен път. Този път забелязах, че минава 368 953 IQ. Най-стабилно. Алберт Айнщайн, аз съм го учил от таблицата за умножение. Това... да. Не ми се струва... ще да идва от нашата страна. В принцип, аз кога съм използвал почина. Няма я, братли, бе, виж, бе, няма абсолютно никой. И... това е една от причините, поради която се анира толкова много, защото не го виждаш откъде та цели просто, брат. Ти не можеш да разбереш откъде ти идва. Първо сега, тук храсти са бая девели, брат. И дойде идваш, пачъпваш се. Но, брат, да стигнеш до там, да не го кажа напълно, но почти невъзможно. Ео, Мерик, I need you. I need you to patch me up, Мерик. Мерик. Shit. Yeah. Oh, boys, from where exactly are they shooting? Because I don't know from where and I'm dying always. Shit. Yep. Another one of our guys dead. Our mate. След като ми нахълтаха в стаята отново. Няма проблем за което. Така, знаеш какво правим? Няма къде да бягаш, моето момче. Ей, това кръче, бе. Ди укри така. Мале, колко е близко един от друг. Снайпт. Оня там, братли, не го видях кафе. Дали от нашите или от враговете. Никаква идея, брат, ама тия кучета направо тук не избиват. Ayo, boys, come, fast. It's clear for now. О, знаеш сега какво ще направя? Сядайте камъни по тяхната глава, брат. Те страха да не избиват от те тука.
Сега ще видиш. Сега чисто просто брат. Аз сега ще дойда от тук. Аз сега ще почна тя да ги пила и да са кефи. Тук взимахме пак някакъв друг кил, така че доволен съм. Не е зле. Не е лошо. Добре. Мале брат, баща манша да кажем, че тук няма никой. Майко с последния си куршум го убих, брат. Ти обут ли си? Мале ли брат? Аз натам не знам дали можеш да ми лоши хора. Но то маняк със сигурност нямаше да ме гледа още известно време, така тъпо. Okay, let's infiltrate. Ай, баце, шит. Както е? Яба. Яба. Гледай какво става, тук всичките строени един връз друг. То ни така или иначе тая сменка падна, нали? То, ако тя сега пушнат всичките и влезнат тук и ги избият. Едно, ама от мен имат good night. Цяло така.